Аз съм Мирослава и подкрепям българската Коледа, защото всеки заслужава щастие. Аз съм Елена Михайлова и подкрепям българската Коледа, защото искам да даря по-добро детство на децата. Аз съм Марина Накова и подкрепям българската Коледа, защото искам да даря надежда. Аз съм Елена Колева и подкрепям българската Коледа, защото всеки има нужда от обич и подкрепа. Аз съм Андрей и подкрепвам българската Коледа, защото искам да даря по-хубав живот на децата в нужда. Аз съм Ема и искам да подкрепя българската Коледа, защото искам да помогна семейство в нужда. Аз съм Андрея и подкрепям българската Коледа, защото вярвам в надеждата. Аз съм Ян и искам да подкрепя българската Коледа, защото искам да даря усмивка на лицето. Аз съм Денислав Димитров и подкрепям българската Коледа, защото искам да направя децата щастливи. Аз съм Васил Тинчев и подкрепям българската Коледа, защото искам да помогна на дете в нужда. Аз съм Карина Ганекова и подкрепям българската Коледа, защото искам да даря надежда и любов. Аз съм Десислава Гаваска и подкрепям българската Коледа, защото вярвам в доброто. Училищната общност на 166-то спортно училище Васил Левски ви призовава да подкрепите българската Коледа и благотворителния Коледен базар. Дари надежда на дете в беда.